Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod, Pedo VR. И така, за жалост не ме пуста Pedo, което е лошо. Добрата новина е, че тази карта няма ерори. Изгубих линка, от който си сваляха доните, така че играта да не мие цялата с ерори. По-скоро точно този сервер. И така, добре, че изварих късмет, че точно тази карта и няма ерори. Че днес, когато и да вляза, просто всичко беше червено, червено, розово, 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 розово. Откачих! И да, ако някой от вас, всъщност, то дори да знаете, ако напишете линка в коментарите, да, ще ви го сложи за спам май, не съм сигурен. Няма значение, ще си го открия някъде за да сваля и да мога да игра на другите карти. Освен това, искам да ви припомня, че всеки от вас, който иска да се види с мен, може да го направи утре в Интерекспо център от 11 до 12.30 на Anyventure. Уху! А пък всички други, които са в София, просто могат да ме видят по центъра, по Витушка там някъде, по Парадайса. И да, защото утре ще се разхождам всъщност днес. Аз го снимам в петък, а клипът ще бъде видян в събота. По-скоро ще бъде тогава качен и вие ще го видите. Така че, докато вие го гледате, аз ще бъда някъде из София и всеки от вас, който ме срещне, няма да му откажа снимка и каквото и друго и да поиска. Така че да. А сега да продължаваме. Къде е перото? Педи! Ела моето кученце. Катка. Къде си ме? Добре, има такива админи в съ... Също с колко админа са? Има тест админ, има админ, VIP, някакви си... И нито един от тях те ми праща качествен линк, за да си свалят доните. Браво, ебала. Вършите си работата точно както трябва. Мене не ме приеха за админа, тук има някакви тест админчета, които... Си нямам идея кои са. Все тая. Хепи нау, кво? Той иначе имаше тук едно BG админче, което даже ми предлагаше да даде точки. Колко точки имам аз между другото? 2100. Живи здрави. Ето го перото! Уху! Да ходим да го преседваме, защото явно то не може да преседва нас. Нека дърно педо, какво да направим. Педе! О-о, чай, че се клъзнах. Кво? Не! Не, дейам! Дейам, дейам, дейам. Това беше лоша идея. Това беше много лоша идея. Много лоша! Ай! Мале! Ще ми ковне задника! Отказа се! Ааа, шет! Скарах си я къва. Само се обръщам и той е точно зад мен. Вау. Добре. Това го преживях. Човек да не повярва. Качвай се, качвай се, качвай се, качвай се, Димитри! Добре, педлото е там. Аз ако искам да съм жив, трябва побързам. Брат, занимавай го. Добре, той го прескача. Скачай! Така. Той е стикмен. Май ще го ебава цял живот. Как се гаси? Как се пуска? А? Ей, не го мъчи на тука, брат! Далеч от мен! Аз съм много... Фак! Не! Не ме виждаш, по водата съм! По водата съм! Колко ми е това? Кислорода? О, фак! Добре, изчезна педото. Мамо, този човек уби само трима човека! Не става за педо! Срам и позор! Качи се, бе! А, така, супер! Къде си? Е, вече ли искаш, ще му ме хванеш. Има 18 секунди. Мисля, че ще ми издържи станината за 18 секунди. Те си правят батки, сте го, виж го. О! Някой хвърля лодки отгоре! Ненормалници такива, Спарта! А така! Ха-ха! Това ми хареса и всички скачат, браво мишки, браво! Сетихте се да дойдете. То горе не е интересно! И аз мога да вися горе през целия клип и... Да, ще бъде паси скуката. Е, някой от админите тук си лети, браво. Браво. Добри сте, бе? Защо не съм педо? Все някакви... Искам аз да съм... Моля ти се подне следващия път. Виж, не умрях първия път. Заслужавам да съм педо. Защо не направят така, както е в слашера? Педото да убива докато убива и после... да има нещо като оръжие или... Нещо от този род, да го гърмим. Все пак е мечка. И то лоша мечка.
Мар, захвана се с най-грешния човек, стикмена. Сериозно, има АФК, уби АФК-то, остави го това стикмен. Джена ски... Добре, поне това АФК не беше кикнато. Джена, предполагам нещо руско или не знам аз. Няма значение. Където е, ЛП-то май влезе на там. Така, дайте да се качим ние нагоре. За да сме спокойни за живота си. Така, сега по тръбата. Хоп, хоп. Насам. Push me down in the boat. О, това искам да го гледам! Искам да го гледам! Чакай, чакай, искам да гледам как те хвърлят с лодката. А, какво е това малкото? А, не, искам и аз горе. Чакайте. Искам да гледам смешки и аз. Стойте. Обчайте аз да си таун фон, за да ми дават точици. А, така. Оле, къде, как да скоча? Ето там. А, така. Къде е лодката, бе? Бутнаха ли? А! О, боже мой. Е, паднаха с лодката. Ужас. Тия хора вече се чудят какво да направят. А педото все още го няма. Педото седи там. Убило е само двама човека. Вау! You smashed it on my head. Оу! Е, жив си бе, спокойно. Чакайте ме дали има някакви други неща. Але хоп! Това беше безмислено, ама. Аз да си го кажа. Дали може да направим барикада от тия бурета? О, ай, дрънк, умря! Е, така, като си правим бавки. То винаги... Гледайте ги! Качили са се на островчето там. Защо не е островче точно? Да, няма значение. По островче. И се бават с пет. А, не, качили са се в лодката, искам и аз. А, не. Ужас, ама големи са простаци, погледнете. Идвам и аз. Лодка парти! Ама та... Пазете се! Айде! Айде! Умря ли? Умря ли моето момче? Не мога да скачиш, мая. Тук ти трябва буст джъмпа. Буст... Джъмп буста. Обратното. Фак. Не знам какво говори аз. Колко би? Пети... О! Точно ако би петима човека. Вау. Това чак не ми се вярва. Хелло. Варето е лива това? БГ ли е? Я? What the fuck, това е... Добре. Не дава съобщението, защото... Вау, дали знае, че съм аз? Ако се видиш клипа... Хелло! Странно. Ирма да педо... Добре. Не ме гледай. Плашиш ме. Стой далеч. Къде педото бе? Аз съм от снапа, е. Ето аз ви казах. Найс. Другия път да знаеш, пишеш на латиница тук. Само дето ако... Снапчата в момента имам сигурно над 80 известия. Я да видя. Всъщност малко ще са над 80... Добре. Вау. Я. Ей, сега ще ви покажа. Ако... То не иска да ми зареди. То дори не иска да ми зареди. 4 секунди! Фак. Добре, заредиха само 54 известия. Проблема е, че надолу не ми зареждат. Това е проблема. Толкова много спам имам, че дори не ми зареждат. Аз вече не успявам да гледам всичките снапове и да отговарям на някой. Моля ви се, не ми пишете за да ръкате или някакви подобни в снапчата, защото там отговарям на почти всички. Не искам да почна да спра... Не искам да спирам и там да отговарям, понеже е от такива въпроси за да ръкъпа как си някакви... Питате каквото имате и да. Гледам да отговарям на абсолютно всички. О, боже мой! Сега се почва по месенджера.
Да видим. А, искам този път я заскоча от лодката. Стой, чакайте ме. Чакайте, искам аз да бъда от това приключение. Корабокрушенец. Паднал в басейн. Ако някой не знае IP-то на сервера, то не е нужно, просто цъкате на pedobear-а, там дето е със серверите, и избирате това FR една дето е, съответно френско-английски сервер. И да. О, добре, давай брат. Давай да бутаме. Let's go. Чай, бъднахме лодката. Включи фенера. Давай. Мръдни се, де! Бастун такъв. Добре, бутаме я. Ау да. Бутаме лодката. Успяваме. Ох, какви сме професионалисти. Таунфъм. Така. Искам аз обаче да бъда върху лодката, когато тя пада. Спи, бе, брат! Няма блъквай! Чай само да не дойде педото. Така, почти сме там. Чай се, искам да скача. Не, далеч сме още. Добре, тук сме! Давай! Някой да бута! Уху! Айде! Ема да бутайте, бе! Ох, няма кой да бутне. Ааа, перото! Фак! Не! Няма кой да бутне, what the fuck, то перото е до нас! Уау! Това беше откачено. Леле, мале, аз чакам някой да бутне, то перото ни бута. What the fuck? Ааа, не! Това просто изкърти рилата. Айде, качвай се! Уау! Не съм вярвал, че ще стане така простотия. Мамо! Ех, само глупости стават. Няма как иначе. Още една минута. Радвам се, че съм жив, защото можех да съм мъртъв отдавна. О, боже мой. Когато чакаш да те бутне някой, и перото ти казва хелоу. И аз, бутай да и... А, това е перото! Такъв след половин час осъзнявам. Осъзнявам, да. Почка да ми бяга думите вече. То колко стана? Минава 9. Да, то вечер се побърквам. Това никой не го знае, да си знаете. Помислих, че някой свети зад мен. Мислих, че перото трябва да има фенерче. О! Викти му инсто, човек умря. Как умря, бе? Хвърлял се много пъти, браво на него. Ем, приятели, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така мога да охресете, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боли, че гяхте. Bye-bye.